Днес ще ви разкажа защо е изключително важно първата ни среща да е в офиса, а не на имота. Аз съм Венета Иванова и съм мениджър на агенция за недвижими имоти Era Life. Често клиентите искат първата среща да е пред имота. А всъщност най-важната стъпка е да разберем вашите нужди преди да направим първият оглед. Първата ни среща е най-важната стъпка в намирането на перфектният имот за вас. Вместо да губим време с огледи на неподходящи имоти, ние ще започнем с разговор, за да разберем какво точно търсите. Какви са вашите приоритети, какъв стил на живот искате и какви особености да има вашият нов дом. Ще ви зададем много въпроси, които ще ни помогнат да разберем какво ви е важно и какви са вашите очаквания. Фокусираме се само върху имотите, които отговарят точно на вашите желания. Първата среща ни помага да разберем нуждите ви и вашите финансови възможности, за да можем да подберем имоти, които отговарят на вашето търсене. Затова, преди да направим огледи, ви каним в офиса за подробна консултация. Заповядайте!